за да изпитаме наистина това прекрасно чувство и насладата и удоволствието, което ни доставихте. Искам публиката да е снизходителна, защото това е наистина първата им изява. Те ще стават все по-добри и аз не се съмнявам в това. Така че пожелавам им още по-големи успехи и дано някога в годините напред някой от тях стане наистина професионален актьор. Изключително се радвам, че те проявиха отговорност, проявиха сериозност, активност и отделиха от времето си, за да се занимават с актьорско майсторство. Мисля, че показаха голям талант. Да сте живи и здрави, по-големи успехи ви желая. Подаръка, който ръководството е подготвило, е по една книга, защото знам, че нищо не може да замени хубавата книга. Така че с удоволствие ще ви връча по една книга и една голяма торта, с която да се почерпите след представлението. Живи и здрави да сте, обичаме ви страшно много! Даяна Кирилова, проявен ентусиазъм и отговорност в работата на Лидерския съвет и подготовката и представянето на театралния спектакъл. Виолета Ненкова Филипова, Ева Бориславова, Карина Юриева Първанова, Илян Божидаров Михайлов, Кристиян Атанасов Колев, Денислав Любомиров Симеонов, Георги Петров Александров, Лъчезар Андреев Бодотиев, Ивайло Иванов Първанов. Искам от името на всички вас и ръководството на Техническа гимназия да изкажа най-голямата си благодарност към Людмил Николов. Браво! Благодарение на неговите усилия, на неговото желание да работи с младите хора, беше и стана реалност тази постановка. Искам да му пожелая така още търпение към всичките му, дори наистина струвало си е труда, който положи и времето, което той наистина отдели за тях. Благодаря ти,